Каква е цената на този ключ? Цената на всеки ключ е спрямо категорията, от който е самия ключ. Категориите при ключовете са обикновени, секретни, секретни специални, касови, сейфови, ямкови и помпови. Това е масовото, което се намира на българския пазар като категории. Цената на секретния ключ е от 5 до 8 лева. Цената на секретния специален ключ е от 15 до 45 лева. Цената на обикновения ключ е 5 лева. Цената на касов ключ е спрямо перката и големината, от който е той. Цените варират от 15 до 55 лева. Цената на сейфовия ключ е от 45 до 80 лева. Цената на ямковия ключ е от 15 до 80 лева. Цената на помповия ключ е от 15 до 45 лева. SOS Locksmith – елитна ключарска дивизия.